аз съм Симо Геймс БГ, тук до мен е Илиан Геймс БГ. А зад камерата е Предав Геймс ТВ. И днес като играем играем градички, който цели първите 3 излиза на финал срещу човека зад камерата. Ари, почвайте! Дай камък, ще хартия, кой ще бъде първи. Ари, давай да бъдем почва. Камък, ще хартия. Раз, два, три. Брати си първи и направо ще тя си да бъде. А това е нашия най-велик ютубър. Тан-тан-тан. Сега не съм толкова зле. Даже не съм. Дами и господа, каква е загация от страна на Илиан? Да кажа, освен че се излагате. Сега, Илиан проваля футбола. Да, още да си Геймс БГ уча! Това е велик удар! Без подробности, ако обичаш. Да, сюда, Симо Геймс БГ е на финалите. Сега ще дойде Пешо срещу Илиан. Това е много спорван матч. Пешо срещу Илиан. Айде, взимайте така, найдете играйте, кой ще бъде първи. Добре, Пешо е първи. Видим Пешо какво ще направи. Хопс. Е, там топката, която се движи, намерихме.
Пешо я намери по-скоро. Тя топката е на Пешо. Пешо има 2 топки. Ту. Не в буквалния смисъл. И 1-0 за Пешо. Той отбелязва първата си града за този турнир. Опс. Дами и господа, Илиан. Много висока. Пешо с другата топка. Нищо не направи. Чакай де. Стои другата топка там. Дами и господа, Преслав. Черната е жалко. Илияне, ти оцели ли бе? Много високи ги дигаш. Нищо. Добро представяне на прес, само че не беше точно. Охо, някой е много болен. И това е първата града за Илиян. Опа, втората за този турнир. Но с другия. Преслав. И... Вижте как заседна топката. Даже. Това е Илиянчо. Туту. Туф. Илиян. И 2-1 за Илиян! Илияне! Май пак ще излезем двамата накрая. Пешо. Това беше много хубава града. Как го направи? Аз помислих, че по миналия начин. Да. Илиян. И какъв косъм. Да. Илиян се измори. Колко е добър, че се изморя. Това е Пешо. И пропиля шанса си. Сега, звездния миг на Илиян, дали ще оцели? Илиян. Сега, нищо не се знае. Те, седи. Ще спрем на пауза. И ето ни. Илиянчо. Пешо се приготвя за удар. Пешо. Да, това беше много хубаво даже. Дали Илиян ще бие? Остана му една града. Да, остана му една града. Но всичко е възможно. Може и Преслав да го обърне. И Илиян много високо е дигнал. Илиян просто сега ще ме обърне. Това ще знае. Той вече те е обърнал. Ще би по-скоро. Ма не съзнай сега моите. Те ли? Да. Те? Може. Аз не следя много. Аз много не следях резултата. Колко точен пас? Сутрешня праня. Преслав. Що кога те е бил?
Сега. Просто си про. Точно така. Това съм аз. Няма, бе. Илян! Малко ти остана, или не? Стига, ето 10 минути вече, то няма за финал. Хора сядат цели последната града и това май ще бъде клипа, защото... Стига, защото няма време за другото, за финала. Другия епизод ще го заснимем. Да. Следващия епизод. Не. Ние направо може да си... Не, то трябва да е под 15 минути, да. Давай! И това беше, това ще бъде за епизода. Да. Иляне, ела тука. Победителя ще остава победител. Точно. Заедно с Симо Геймс. Ами сега на финал излизаме аз и Press Games BG. Ти види. Това ще бъде за финала. Аз срещу Пешо. Довиждане от мен и Илян Ставенов. Такъв ми е канала. Как? Илян Ставенов. Добре, неговия канал е Илян Ставенов. Там, нали? Ще видите неговите. Той снима Dream League, но тела му е развалени и сега още не... Още няма други клипчета. Това ще бъде от нас. Аз съм Симо Геймс BG. Ето ме. И това ще бъде за този епизод. Чао!